моята реакция беше идеална. Тоест много се радвам, че отивам в арабска държава. Там беше всичко издрядно. Нямаше буклук, всички имаха работа, луксозни коли. Ако нямаше един беден човек. Странното е, че този шейх, така е титулата в Дубай, има цели 34 деца от различни съпруги. Също така той е много симпатичен човек. Има хубави пустини, Бурдж Халифа, Бурдж Ал Араб. Всяко едно известно място. Да, първата ни вечер беше в Бурдж Ал Араб. Вътре имаше хотел и всички пренощувахме. После дрифтихме с едни джипове в пустинята. Ама много яко дрифтихме хора, много яко.